13-та статия, която превръщаме в видео, е всъщност завършека на серията Здравословен начин на живот. Когато човек се грижи за себе си, той се грижи и за обществото, в което живее. В нашия съвременен живот, в който ритъмът е бърз, информирано натоварен и често стресиращ, темата за здравословния начин на живот се превръща не просто в личен избор, а в обществено значим ресурс. Какво обаче означава това на практика? Какво се крие зад фразата здравословен начин на живот, когато я погледнем в цялост, не само като балансирано хранене или движение? В предишните две части, посветена на темата за здравословния начин на живот, съвместно с доктор Богомил Лазаров, разгледахме как един здравословен начин на живот може да бъде инструмент за решаване на по-широки социални предизвикателства. Навлязохме в детайлите, дефинирахме основните компоненти на този начин на живот – хранене, физическа активност, сън, психическо благополучие, социална среда. Разгледахме как те си взаимодействат помежду си, защото именно съчетанието им, а не отделните елементи, създава устойчива и смислена промяна, както в личен план, така и в обществен. Чрез този поглед над какво означава здравословен начин на живот, ще поставим основата за следващите стъпки. Как можем да ги внедрим, защо се струва и кои са дългосрочните ползи, не само за нас самите, но и за общността, в която живеем. Доктор Богомил Лазаров казва: искам да заделя особено внимание на статистиките от последните години за рязкото увеличение на агресията сред младите, изразяваща се под формата на тормоз в училищата, физическото насилие, убийствата и самоубийствата, злоупотребата с наркотици, алкохол и тютюнопушене. Много е трудно за децата да се научат на самоконтрол, себеоценка и емпатия към другите. Те са по-склонни към депресия, тревожност и импулсивно поведение. В същото време, родителите са притеснени икономически и трябва да работят повече часове, за да осигуряват прехрана и оцеляване. Някои от тях работят и в чужбина и нямат време за децата си, които са оставени на бабите или съвсем без контрол, наблюдение и възпитание. Въпреки това, родителите са все още най-добрата защита за предотвратяване на нездраво поведение, като употреба на наркотици и алкохол, за употреба с съвременни технологии, хранителни разстройства и други. Родителите, които всеки ден играят активна роля в здравното възпитание на децата си, ще пожънат наградата да ги видят израснали здрави и силни млади хора. Тези млади хора ще имат зрял характер и здравословна себеоценка, ще управляват емоциите си и ще поддържат здрави връзки с другите. Ще могат да избират, когато им предстоят решения и няма лесно да си влияят от мнението на другите. Предложените оздравителни мерки, които разгледахме в серия от публикации и видеа до тук, се надявам да допринесат като превентивна и стимулираща мярка за пълноценно психофизическо развитие и добро здравно състояние на подрастващите. Подобна дейност ще благоприятства и регулирането на добро социално поведение при децата, учениците в училище и обществото. Като пример давам как физическата култура и спортът ограничават стремежа към вредни навици, като тютюнопушене, употреба на алкохол, употреба на наркотици и спомагат за изработване на ценни личностни качества, самодисциплина, самоконтрол, толерантност към другите, а не агресия и неконтролируемо поведение. И нека не бъдат последни тези две изречения от мен. Обръщам внимание на психохигиената, която е една добра психична приспособимост на организма към изискванията на околната среда. Като терапевтичен принцип тя допринася за възстановяването и стабилизирането на здравето. Думите на доктор Лазаров подчертават една ключова истина, че здравословният начин на живот започва от семейството и личния пример. Детето, което вижда родителите си да се хранят пълноценно, да спортуват, да отделят време за почивка и общуване, усвоява тези модели неосъзнателно. Това е невидимия, но най-силен механизъм на възпитание. Наред с това, училищната среда и местната общност имат огромна роля в поддържането на тези ценности. Спортните и културни дейности, инициативите за здравословно хранене, часовете по здравно образование, психологическата подкрепа са елементи, които могат да изградят по-здравословен начин на живот за подрастващите. В крайна сметка, отговорността за тяхното правилно здравословно израстване във всеки един смисъл на думата е наша отговорност. На родителите, обществото, учителите, но също така и съвместни усилия с местна и централна власт.
Необходими са комплексни усилия, за да се преодолеят нездравословните навици и да се върви към пътя на здравето, който е ключов за развитието на едно здраво демократично общество. Психохигиената, за която говори доктор Лазаров, е не по-малко важна. Тя включва способността да поддържаме вътрешния си баланс, да управляваме стреса и да създаваме хармонични отношения. В свят, в който социалните мрежи, технологиите и външния натиск често изкривяват представите за щастие и успех, психохигиената е форма на лична защита, здравословен филтър за психиката. Именно чрез съчетанието на тези фактори, физическа активност, психическо равновесие, социална подкрепа и съзнателност, може да се създаде нова култура на здраве. Култура, в която превенцията стои пред лечението, а грижата за себе си се възприема като отговорност към общността. Устойчиви здравословни навици – малките стъпки към голямата промяна. Здравословният начин на живот не е крайна цел, а постоянен процес на осъзнати избори, които правим всеки ден. Най-трудната част често не е да знаем какво е полезно, а да го превърнем в навик, който да стане трайно в ежедневието ни. Именно тук идва значението на малките реалистични стъпки, защото истинската промяна започва не с драстични режими или крайни решения, а с постоянство и умереност. Хранене с мисъл и мяра. Един от нашите най-ценни навици е осъзнатото хранене. Това не означава строги диети, а разбирането за качество и произход на храната. Включването на повече пресни плодове, зеленчуци, пълнозърнести храни и чисти протеини е основата на доброто здраве. Също толкова важно е да се създадем режим да се храним спокойно, без бързане и разсейване, да дадем възможност на организма да усети ситост и удовлетворение. Избягване на преработени храни, прекомерна захар и алкохол също е решаващо, защото те не само натоварват теглото, но и влияят негативно върху психическото състояние. Движението – естественото лекарство. Физическата активност е може би най-естественият достъпен начин за поддържане на здравето. Не е нужно да сме професионални спортисти. Достатъчно е да изберем активност, която ни доставя удоволствие. Ходене, колоездене, плуване, танци или йога. Важно е движението да стане част от рутината, да се впише в ежедневието ни като нещо приятно, а не задължително. Дори 15-20 минути движение на ден подобряват настроението, регулират съня и засилват концентрацията. Силата на съня и почивката. В забързаното ни ежедневие често пренебрегваме съня, но той е един от най-силните естествени регулатори на имунната, нервната и хормоналната система. Липсата на сън води до раздразненост, тревожност и трудности в концентрацията. Редовният режим на лягане и събуждане, проветрена стая, ограничаване на екраните преди сън. Това са малки, но изключително ефективни стъпки за възстановяване на естествения ритъм на организма. Психично здраве и вътрешен баланс. Психичното благополучие е в основата на всеки здравословен навик. Поддържането на емоционален баланс чрез медитация, дихателни упражнения, разходки сред природата или просто време с семейството и приятелите е от съществено значение. Умението да се спираме, да се даваме почивка и да обръщаме внимание на собствените си нужди е форма на превенция срещу стрес и тревожност. Социална среда и подкрепа. Човекът е социално същество. Нашите навици често се формират от хората, с които общуваме. Затова е важно да се заобикаляме с хора, които ни мотивират и подкрепят в стремежа ни към здравословен живот. Семейството и приятелите могат да бъдат най-добрите съотборници в тази мисия. Било то чрез общи спортни занимания, приготвяне на домашна храна или просто взаимно вдъхновение за позитивна промяна. Изключително важна е ролята на социалната подкрепяща среда за подрастващите. Нашите деца, за които трябва да бъдем пример за подражание така, че здравословният начин на живот да бъде техен естествен избор. Постоянство и нагласа. Изграждането на устойчиви здравословни навици изисква време, търпение и съзнателност. Важно е да не се стремим към перфекционизъм, а към постоянство. Всеки малък успех, избран плод вместо сладкиш, разходка вместо телевизия, усмивка вместо раздразнение е крачка към по-здраво и балансирано бъдеще. Здравословният начин на живот не е просто сбор от правила, а израз на уважение към себе си и живота. Той е мост между личното и общностното благополучие, защото когато човек е здрав, осъзнат и балансиран, той се превръща в източник на сила и вдъхновение за околните. Както подчертава доктор Лазаров, истинското здраве е резултат от постоянство, осъзнатост и любов към живота. То започва от семейството, укрепва чрез личния пример и се развива чрез общността.
Всеки родител, учител, приятел или колега може да бъде източник на вдъхновение с малък, но смислен жест, добра дума, обща разходка, здравословно ястие, подкрепа в труден момент. Нека не забравяме, че промяната не се случва наведнъж. Тя се изгражда ден след ден с всяко осъзнато решение, което ни приближава до по-здрав, по-спокоен и по-добър живот. Защото когато човек се грижи за себе си, той се грижи и за обществото, в което живее.